с тази ужасна светлина, но по-важно е действието, отколкото да е перфектно. Това ми е една максима, която отдавна ползвам и за мен работи. За който чака да му е перфектно, може би няма да работи. Включвам се, мислих да правя постове, но много време отнема, така че включвам се на едно живо, което ще запазя запис, да ви разкажа за една конференция, бизнес конференция, на която имах честта да присъствам. Подариха ми един билет за 3-дневен семинар, конференция, както искате го наречете. Level Up се казва. Реинисието негосио на испански. Това ще е рестартирай твоя бизнес. И е супер мотивиращ семинар от 3 дни. Аз избрах да не ходя днес, втория ден и третия. Избрах да отида да видя какво е, дали си струва да продължиш. Определено си струва, но не и за човек, който се занимава с маркетинг и който е минал през доста от тези стратегии. Аз имам други проблеми в бизнеса, фокусиране, разпръскване, нали, съответно на много места. Друг проблем, който забелязах е, че може би ценообразуване, но с това искам да ви споделя моите бележки по този семинар и въобще свързани с маркетинга, които може би ще ви бъдат от полза. Също така се изложих пред 400 човека. Изложих в кавички, защото за мен това не беше излагация. Може да видиш видеото някъде, какво имам предвид. И така, най-важното, забелязах някои тактики в този семинар, и които работят и за публикации в интернет, така че първо ще ти кажа тези тактики, с които започнаха. И може да използваш тактиката за страха, да всяваш страх. За съжаление, маркетинга има хубава и лоша страна. След това не казвам, че е лошо, но това те кара да се замислиш и да действаш малко по-бързо, като всяват страх от бъдещето. В случая казаха, бъдещето е изкуствен интелект, технологии. Ние сме в технологична ера. Тоест, не може да очакваш да работиш в офис, административна работа, която спокойно след няколко години, че и месеци, може да бъде заменена от изкуствен интелект. Така че това го даваха пример с автоматизираните коли, които ще заместят такситата, съответно няма да има толкова катастрофи, застрахователните агенти почти няма да имат работа, адвокатите ще им спадне работата, да не говорим за отдел обслужване на клиенти. Така че да, замисли се кое е нещо, което ти се повтаря като дейност, може да се автоматизира чрез някакви нови инструменти. Примерно ChatGPT за писане на публикации, за статии и такива неща. Определено си е страшно какво идва, но за мен пък е вълнуващо, но за някой е страшно. Но едно е сигурно, мотив да действаш различно в времената, които са различни. Другата техника, с която започнаха първата минута, и тя е: задай 2 въпроса, на които хората няма как да не отговорят, освен с да. И вече третото нещо, което кажеш или зададеш, ти вече си подсъзнателно, те са на твоя страна. Тоест, убеждението, което искаш да им предадеш, третото го слагаш след 2 въпроса, които отговарят с да. И пример, тук мога да дам. Те вчера казаха: сега ще ви питаме 2 неща. Първо, вие осъзнавате ли, че сте на конференция за бизнес, реиницииране на вашата бизнес? И да, в град Матаро ли сте? Да, дали нещо, което няма как да кажеш не. И третото беше нещо друго, че ще ви покаже много интересни неща и разбираш, имаше много продажби на техните следващи курсове, което е нормално. Това е друг урок, който си взимам и по принцип знам, че трябва да се продава междувременно. Тоест не да оставиш продажбите за веднъж месеца да правиш някаква публикация за директни продажби, примерно продавам си услуги или продукт, да го правиш едва не правилото 80 на 20%. Ако в
една публикация или по-скоро седмично, аз го взимам така, на седмица, ако пускаш нещо, пускаш публикации, 2 от тях, ако пускаш 5 или 7, 2 от тях да имат и малко комерциална цел. Т.е. да споменаваш, посети ми сайта, виж ми продукта, свържи се с мен. Така че продаването е много важно. И сторителинг, разказване на истории. И, тук ни казаха, има много видове сторителинг, но те също продават. В момента аз говоря моята история за този семинар. За продаване, какво да ви продам? Имам клуб по маркетинг, който мисля да развия повече. Но не ми е целта наистина сега да продавам това видео, а да ви информирам за техники, за продажби, за маркетинг и сторителинг, разказването на истории може да е. Винаги започва от точка А до точка Б и тази точка А може да е някакъв труден период, ужасен, който го описаха много така показателно, така че да си го представиш направо. Някакви трудности, нещо се случва, идва обучението, което им е променило живота в случая, или някакъв продукт и съответно вие се издигате към точка Б, успех, по-добър живот, свобода, свободно време и така нататък. Тоест да се създаде един герой, ако не сте вие, който да премине от трудностите през момента на кликването до края. Друг вариант за сторителинг е момента на детството, където е било много трудно, много ограничаващи вярвания са заложени там до и че са били от обикновено семейство с грешни вярвания за продажбите, за парите и така нататък, до момент, в който това нещо се е променило чрез курсове, чрез продукти, медитации или какво ли още не. Друго, което е техника, като разказваш нещо, да не го довършиш, а да кажеш в следващото видео или утре. Те казаха, останалата част ще ви кажем утре, за да може да се върнат хората на втория ден. Само, че на краставици, дето се вика, не подейства при мен. Пак казвам, аз съм много доволна, просто етапа, на който съм, не за тези знания, тъй като съм ги минала чрез курсове и какво не, но за някой, който няма яснота по тези стратегии, е супер да дори препоръчам да ходите на всякакви семинари, да гледате видеа по тия теми. Те са си класика в маркетинга. Да разказваш истории, да оставаш човека с глад за още информация. И така, друга техника, три неща, адмирация, респект и любов. По-начало това. Уважение към всеки, който ти е клиент, последовател или в бизнеса някакъв сътрудник. Тоест човешкия фактор, да се отнасяш, тук е адмирация думата, защото след това е уважение, адмирация, поздравление, в случая за конференция казват поздравления, че сте отделили 3 дни, възхищаваме ли се, възхищение също е думата. Вие сте невероятни, че въпреки всичко, въпреки семейство, въпреки работите, дойдохте тук. И това може да се използва в маркетинга, че примерно в моя случай, където което вода маркетинг курс, маркетинг менторство е моето, но мога да кажа поздравления за това, че въпреки че се притеснявате да излезете от комфортната си зона, вие се опитвате, правите нещо, записвайки се в този курс, примерно. Или някой, който е на фитнес, да изрази адмирацията към своите последователи и хора, които се опитват. Това наистина е доста достойно за адмирация. Уважение след това. Уважението в смисъл, че да уважаваш толкова отсрещния човек, както и в личните отношения, че да бъдеш откровен, да казваш истината, не да правиш всичко розово по пътя, да казваш, че е розово, а да казваш, да, има трудности, да, някакъв път не излизат добре нещата, но понеже те уважавам, аз държа ти да знаеш истината за това нещо, за този курс, за развитието. За, примерно, антимаркетинг клуба, че не стават лесно нещата и не стават бързо.
И тук частта с любов, казват, нали, адмирация, респект и любов, има предвид любов към това, което правиш и към клиента. Да ги обгрижваш наистина с внимание и любов, иначе просто си личи. И кои са съставките за успех? Тук много ми хареса, че слагат на първо място енергия. Енергия, дисциплина, действие, което може да не е перфектно, но важното е действието. И всичките неща водят до резултатите, които хората искат. Повече пари, повече свобода, повече любов, повече пътувания, коли, къщи, материални неща и няма как да стигнем до тях без действие, ако се върнем зад. Действието не може да се извърши без дисциплина, т.е. може, обаче резултатите ще са различни, а действията също не могат да се извършват, ако нямаш енергия. И това е което аз се фокусирам, защото правя много неща, разфокусирам се и си викам, добре, какво ми трябва? Повече пари за моите проекти? Да, ама като не мога да ги намеря, друго какво мога да направя? Мога да си повиша енергията. Как? Чрез храна, чрез движение, чрез хубави компании, чрез хубави неща, които слушам, гледам, чета. Така че енергията не трябва да я омаловажаваме. Това е като ако не е здрав човек, нищо не се получава. То е същата работа и за бизнес. Трябва да се фокусираме предимно в нашата енергия. Дисциплината е супер трудна, но пък е факт, че ако имаш повече дисциплина, ще върват по-добре нещата и действието, много е важно тук подчертано неперфектното действие. Много хора имат проблем с перфекционизма и това им пречи за растеж. Така че да. И тук съм записала една фраза. Качеството на моя живот, качеството на моя живот се измерва чрез моите резултати, които не са само икономически. Така че един човек може да казва, да, съм успешен, но няма ли не изкарва ли пари с това, което прави? Успеха е само емоционален. Така че трябва да си говорим за пари и за емоции, и за истини. Емоциите и вярванията къде са? Същото, което казаха и го знаем всички, те са в подсъзнанието, идват дълбоко от подсъзнанието, което е по-голямата част, 95% от нашето съзнание, 5% е осъзнатото. И като сме малки, нали, ограничаващите вярвания се загнезват в подсъзнанието и скачват през цялото време. И затова нашите действия са различни. Тоест, работа с подсъзнанието. Това е едно, нали, не знам кой не го е чувал, но е много важно. Трябва да си контролираме емоциите. Очевидно. И мозъка ни какво прави? Той иска да оцеляваме. Той не мисли най-доброто, но най-доброто в случая не означава аз искам да съм щастлива, аз искам да не страдам. Това е програмата на мозъка. Така че той ще направи всичко, за да не страда. Това означава това, може да те саботира. Ако си наложиш да работиш повече, мозъка си казва, аз не искам да работя повече, защото ще страдам от умора, ще се измора, примерно. Така че трябва малко да си залъгваме мозъка, защото тук една фраза съм записала. Същия мозък, който те пази, той те и може да те вкара в затвора. Много интересна фраза. И трябва лека по лека да си сменяме вярванията, като това не става днес за утре. 1000 години аз вече се опитвам да си правим такива неща, но на тази конференция беше супер полезно за хора, които по-малко са работили в това нещо, защото на първата страница бяха сложени 23 убеждения, които всеки има и ни накараха да ги оценим от 0 до 10, дали сме съгласни с тях или не. Това ще го приложа на среща на антимаркетинг клуб, защото е много полезно. Сега ще фана едно, просто за да ви кажа за какво става въпрос. Примерно,
Ако имах повече пари за инвестиция, моят бизнес ще да се промени и да расте, отколкото сега. И аз сложих най-високата оценка. Естествено, че ако имам повече пари, бизнесът ми ще процъфтява, ще имам повече неща, нали, не налично такова. Ми, примерно, искам да правя събития в Барселона. Ще правя събития в Барселона, без да мисля толкова за парите, но е грешно, защото ти можеш да почнеш да правиш неща и без да имаш пари или без да имаш толкова пари. Какво ми пречи да правя събитие в Барселона навънка в парка, примерно? Какво ми пречи да публикуваме тук един лайв в Инстаграма, за да си разрасна последователите и евентуално да се свържа с повече хора, които харесват услугите ми. Така че много набързо това вярване е грешно. И винаги трябва да си задаваме въпроса това, което ме спира. Защо ме спира? Откъде идва това вярване? Пак вярно ли е? Пак какво ми носи като полза или какво ми пречи да постигна, ако мисля така? Аз ако си мисля така, ще чакам парите, за да направя някакви неща. Не, действаш и после евентуално идват пари, които чакаш. Иначе с чакане не става. Друго нещо, което научих на конференцията е, че има една формула, чакайте да обърна, това на испански. Пресио, експектатива, валор. Цена, очаквания, стойност. Формулата за успех е, че първо очакванията и стойността винаги са... Чакай, пиши тук на български да не се бърка. Очаквания, стойност, цена. Очакванията винаги са субективни. Стойността, която получава човек, винаги е според неговата преценка субективна. Цената е фиксирана, в смисъл очевидна. Очевидна е. Но ако очакванията са едни, и стойността, която получи, са повече, още по-добри дори от очакванията. Тук идва момента с някаква приятна изненада, която не са очаквали, или услугата е толкова добра, че е супер вау и цената е по-ниска от очакванията. Какво означава това? Че хората си имат някакви ментални бариери за цена. Пример. Цена на час за консултация по някаква тема или на адвокатска консултация. Нека кажем, да речем, цената, очакваната е някаква примерно 100 лева. Не знам колко е в България, но тук е 100 евро. Тоест, ти не можеш да очакваш по принцип цената да е 500 евро. Или ако си в някакво луксозно адвокатско бюро, ще кажеш, тук цената сигурно ще е 200-300, може и да е 500. Но, примерно за химикалка, цената в един магазин, колко мислите, че струва тази химикалка или колко бихте дали? Бихте ли дали 50 евро за тази химикалка? Точно тая, пластмасовата, едва ли. Така че има някакви очаквания, които са горе-долу. Но, примерно, ако тази химикалка струва 2 евро, и аз очаквам, нали, че може би ще струва 3 евро, нещо такова, и като почна да пиша ми е толкова приятна, някаква такава, нали, лесна за писане, това е формула за успех. Ще кажа, вау, тази химикалка е супер, като ми свърши, ще взема пак от нея. Съвсем прост пример за според тях и наистина логично каква е формулата за успех. Маркетинга създава, кое създава очакванията? Маркетинга. Съответно, вашата визия в интернет и вашия маркетинг създават едни подсъзнателни очаквания горе-долу какви ще ви бъдат цените. Тоест, ако имаш някакво как да кажа, какъв пример да дам, ако имаш някаква луксозна визия в интернет, супер подредена, е нормално хората да очакват малко по-високи цени. Обратно, ако си някакъв много странен в интернет, някакви отживелици има на твоята стена, ще кажа, да, тук може да видим с някакво пазарене и сигурно не взима толкова много. Примерно астрология, някой консултант, как се казва, астролог.
Така че да, маркетингът е много важен, за да си вдигнат хората очакваните и да се изненадват, ако цената ви е по-висока, примерно. И как се създават очакванията? Също от коментари, отзиви, това за социалните мрежи и уебсайта. Също искам да добавя, че един уебсайт, ако има така хубава визия, е по-логично да имате нормални цени. Ако визията е някаква остаряла, първо, това е много зле за маркетинг, и второ, цените някак да се ви до тавана, както имате в смотан сайт. Също очакванията са като следят коментарите и отзивите на другите клиенти. Ако са много доволни хората, и те ще очакват стойността, която давате, да е добра и обратно. Друго. Всякакви записки имам тук. Маркетинга е това, което говорят за вас, когато не сте там. И си абсолютно така. И много важно да празнуваме дори най-малките победи. Това също го забравяме. Действаме. И какво ни пречи да дойдем на кафе с приятели или не, да седнем, да изтеме на торт, така браво. Тая седмица публикувах 5 пъти вместо 3 пъти в социалните мрежи. Това е поздравление. И това нещо води до повишаване на енергията. Нещо, което казах още по-рано, че всеки успех започва с енергия. И за фокуса също е много важен. Сега ще ви кажа това, което научих от конференцията, като под формата на виц, но сега ще се замислим дали е виц или дали се отнася за нас. В едно село имало малко селце, дошъл един турист и видял един дядо на една пейка, така пред една къща, и го питал: бе, дядо, какви хора има тук в това село, какво да очаквам? И дядото го попитал: а ти от какво село идваш, какви хора има там? И той каза: ужасни са, ни клюкари, ни сметаняци, много след в моето село. И дядото казал: ами и тук е така. Такива хора ще намериш тук. И така, дошъл втори турист. Този се заминал някъде, дошъл втори турист и го питал дядото: дядо, какви хора има тук в това село? Какво ще очаквам? И той каза: в твоето село, чадо, какви хора има? И той каза: знаеш какви са добри, мили, помагаме си, като едно семейство сме цялото село. И дядото казал: ами тук е така. И тук ще намериш тая подкрепа и такива хора. И се тръгнал и дошъл един човек, който гледал отстрани цялата ситуация и казал: абе, дядо, кой излага сега? Какви хора има в крайна сметка в това село? И той казал: каквото търсиш, такова ще намериш. Такива хора. Тоест, очевидно, извода от тази история е, че на където си насочиш вниманието, такова нещо ще виждаш. Простия пример с бременните жени. Не знам дали ви се е случило, нали, ако си бременна или ако си мъж и искаш да си купуваш някаква кола марка и почваш да виждаш следващите дни, седмици, месеци само такива ситуации. Бременни жени или не тази марка кола. Така че фокуса е много важен. И така, по формата на истории, анекдоти, мисля, че се запомня по-добре. Сега ще върна екрана да споделя още от тази конференция. Тук нищо няма да разберете, но за да така има една структура, която може би пак ще изграда. И тук съм се записала: в бизнеса може да си щастлив, ако има смисъл, споделеност, емпатия, наслада и празнуване на всички постижения. Това е супер хубава фраза и наистина трябва да си правим така, че да има смисъл. И радост и удоволствие, и всичко върви по-добре с тези неща. Това са очевидни истини, които ги забравяме. Тук сега не ми се рисува, но ще ви обясня какво имат предвид под тази пирамида. Бизнеса е 3 неща. Айде ще рисувам, че доста съм такова. Значи, тук, да речем, е триъгълника на вашия бизнес и тук е стойността, която давате. Супер важна е, испански ще напиша, стратегията.
Нали, без стратегия, без посока, без фокус не знаем къде ще стигнем. Така че стратегията е много важна. След това, не по важност, тук само пиша, е продукт или услуга. И тук слагаме любимия ми маркетинг. Така, това, което казаха и е супер логично, е когато правим маркетинг, за да има успех и растеж, ние не промотираме и не мислим толкова продукта или услугата. Тоест, да, трябва да са добри, изградени, но веднъж направени, веднъж структурирани, ние не говорим за тях в нашите маркетинг послания и не мислим толкова, колкото мислим еднакво за стратегията и за маркетинга. Значи стратегията от време на време се калибрира наново, но маркетинга едва ли не си е движещата сила. И, примерно в маркетинга, ако говориш, аз предлагам консултации или предлагам коли, това въобще не е интересно на хората. На хората ще им е интересно емоции и ползи. Или болка, примерно. Консултациите, нали, аз ти предлагам повече свободно време, като те консултирам как можеш да оптимизираш времето си. Нещо такова. Или за колата, аз ти предлагам свободата да пътуваш, когато ти решиш, където ти решиш, чрез удобен начин. Вместо да кажеш, аз продавам Ауди, не знам си каква марка. Така че горе-долу това е, което така ли, че си го знаем, тези, които се занимаваме с маркетинг, но може би малко повече се фокусираме да говорим за продуктите. И другото, което т.е. трябва да говорим повече за експериенция де консумо, за преживяването на човека, което ще има след като вземе твоята услуга или бизнес. Да започнем отзад напред, това, което съм казала много пъти. И друго, което трябва да правим, е да предизвикваме емоции, които са два вида в маркетинга. Е добре да се предизвикват. Не добре, в смисъл работят. Едната е болка, другата е радост. Така че ако решаваш някакъв проблем, наистина, е добре да започнеш с болката, която ще има човека, ако не си реши проблема. И вече идва след това твоя момент, че ти можеш да му помогнеш. Така че да, ще завърша с една фраза, която казаха, че ако измислиш начин, чрез който да помагаш на хората да постигат това, което искат, ти ще имаш успех. Така че да, тази конференция беше опресняваща знанието. Сега продължава там една от компанията, където отидохме и ще каже какво следва. Доколкото казаха, ще дават вече по-технични начини как да се дигне стойността, но за мен е очевидно. Стойността се дига с отношения, емоция, искреност, респект, адмирация, действие, дисциплина, енергия, всичко това трябва за вдигане на успеха. И така, надявам се да е било полезно и да остане на запис за тези, които искат да чуят това, имат нужда да чуят това. До скоро!